Дългата браза, друг път. Този клип качи ли са, още малко има. Здрасти, мамо. Здрасти, мамо. Ко? Аз направих нови огради, защото ми я свършиха. Не знаех. Ето сега всичко ли е готово? Само там да. Към на свицовка. Ето е право там, по-право ще стане по-лесно. Ама пък имам само 3 траета на такова. Окей, да разставам. Аре бе, слезло. Отивам събера малко дърво, нямам. Искам да всичката. Ти ще почваш да учиш ли? Ами май. Но той аз тогава после като спрем, защото не си научил, ще научи после и пак ще излиза. Ще може пък после да продължим. Не знам. И има само 19. Човек изобщо не ми се учи за утре. Имате в литература нямаме домашно, защото правихме там някаква работа по групи и някои групи не се изявиха. Госпожа така няма да ви дам домашно, да се подготвят. Да, той Светослав ми каза, че някакво такова домашно не възложила. Да, пък нас не са ни давали днеска домашно, така нямате домашно. И аз само в математика си напиша 2 задачи. Аз по математика наскоро изобщо не разбирам задачите. Аз съм и по география обаче. И аз те по география имам урок. Ще чакам мъчко да изтини, че е горещо. Направи ли си от тази палево? Да. Чакам нещо, че ще видя какво. Обади се на класната. Нали знаете, че в събота се учи? Защото аз викам, не искам нещо. Не се чувстваше добре, сутринта го оставих. То ухото ти нещо виж. Не съм на види. Боли ли то ухото? Не. Чакай, я си го почисти сам. Чакай, ще дам една кръчка. Сега ще дам. Чето на мен ухото ми тъй беше... Той все още ми е тъй някакво запълно. Боли ли те ухото? Боли ти? Ама само като го дръпна ли те боли или? Не. Как те боли? Боли ма ти... Постоянно ли те боли или сега, защото... Не, защото навътре вкараш кличката. Айде, ще си създам и видяш живото. Кой се сърва? Ще си и другото. Ти в сървъра си? Да. Ще си. Да, аз те питам пак току-що ги видях. Много съм в момент обаче.
След тези природни зони там с полупустимите, какъв е урока? Някакъв лаборатория или какви са те? Как се наричат? Да, някакъв такъв. О, супер! Значи по математика и кеф майка. И ти ли само в математика? А? И ти ли само в математика? Ами май те се оказва, що... Аз получих там за полупустимите и на следващия урок не съм го знал какъв е обаче. Ние по география май нищо не знам. Човек се това в тези пожелания и нищо не знае. Аз се четох там нещо от Атласа, а у нас ми вика: ти му подсказваш му. И той си върти главата, сякаш още малко ще е падне. Не ми се говори, много гадни ми жестове прави. Невъзпитано защо. Тя дет географията ми харесваше, аз вече навразих географията заради нея. А историята? Историята бях тръгнала без и да навразвам и тя довърши. Защото тази година ми е гаден материал за мен. Колко ли стол не слагаш? Да, аз даже не съм забелязал, че кога се сложил такива с огради. Слагай там, където има празно. То тук има, ама то тук край няма смисъл. Ще слагаш ли кобли столни? Аре, аз нещо ми се бъгна. Може да ти се наял, не знам. Не бе, има... оправя се. Решавам да направя така. Ама не, чакай ми. Те малко розничко става. Виж, и те добри ли е с и такива? И така. Да, бе, готино е. Ако искаш, да, аз ще да ти кажа на другото направи. И аз имам такви си, аз ще направя на колата някъде. Добре, аз ще направя на мота. Но света ли? Тя на светли света и моята... Ето съм. Ти сложим на реална колата. Ами той имаш само едно такова за слагане, да. Добре, аз стигна до къщата и ще ида до мината. Знаеш какво мисля да направя? Ко? Ох, човек, дето искам да съм болен, да не ходя на училище, днес предпочитах да отида на училище. Сутринта таква скука беше. Едва му чаках вие да се приберете от училище, че да играем заедно. И на мен не те много чакам. Да, още искаш да ходиш, ама то ще е по-хубаво и приятелите да не са на училище. Да. Да имаш кой да си професор. Аз изтеглих хония филм Трансьория. Готин ли? Аз го гледах, да, готин е. Някой път може да го гледаме, ти нали не можа да дойдеш. Да. Може. Ти с Пайк ли се биеш? Ние тук ме напара 2. Трябва по-виждам да ги... Ого, аз имам 10 върви, бе. Баунс. Ние добре, че имаме тези мечове тук по стените, че... Добре дошъл, драгълка, долу едно собственик, Кинков Емил. Какво викаш? Светлин май е направил лесно, защото като дойдох и там, имаше пишеше територия Лой, която... Територия Лайно ли? Те се казваш. Чакай, забравя да слушай чатчик, ти само прибираме и тези работи.